Здравейте всички от YouTube! Аз съм Боби и почвам вече нова поредица на Майнкрафт. Не знам как ще се казва, но да започваме. Кръстил съм YouTube, всичко е така. Зарежда. Дано да е хубаво мястото. Така. Я да видим. Вау! Как ми лагва. Я да видим. С 30 FPS. О, мага, без да искам, направих снимка. Окей. Това място е хубавичко. Мисля, че това са такива мрачни дървета. Ето тук има клей. Малко шугъркейн. Ето тук на това островче ще се заживея. Защото е много красиво тук. Така да засадим шугъркейна. И сега да сечем дърва. Колко големи дървета има само. Dark Oak Wood. Да, както си знаех. Dark дърво. Събрал само първите няколко парченца. Така. То сега дърво може да ми стигне за целия survival. Ама нищо. Така. Те парченца отдолу взимам и ще приключвам с дървото. За сега. Така. Значи. Тук. Ето тук ще ми е малка съкъщурка. Така. Кирка. Не знам сега къде да ходя. За камък обаче. Не искам да развалям гледката. О, коне! Супер ско. И прасета, о! Е, това е як байом. Еми, някъде тук на по-такова незабележимо място ще намерим. Е, така. Тук ще го покрием после, за да не разваляме гледката. Ето вече камъка дойде. Така. Първоначално 11 камък ще ми трябва. Готово, но ще съберем 15, е така за всеки случай. Даже 20 всъщност за инструменти. Готово. 20. Още клечки ще ми трябват. Така. Лопата, кирка и така. И брадва. И един меч. Окей. Една печка също. И ми останаха 3 камъка. Добре. Да поставим печката. Така. Това ще го оставя тук да гори. Така, сега отивам да закрия това. Готово. Значи сега, какво да направим? Сега ще събирам дърво за къщата. От Dark Wood ще. Трябва ми доста дърво. Няма да е така голяма къщичка, колкото да може да живея вътре. И да си складирам неща в честове. И да има крафтинг тейбъли и така нататък. Така.
27. Я да видим колко ще стане. Няма да ми стигне, ама отивам да... Абе, започвам каштурката. Значи... Да не я направя по един мой начин или да я направя така тук. Ще трябва да помисля малко. Тези 15 ще ги използваме за такива парченца. Добре. Ще направя така. Значи това ще го махна, защото не ми трябва. Излишно е. Започвам. Май така беше. Така, да. Само да не хабя дърва отдолу. По моя начин да се направя. Ма ми се струва малка. Затова ще удължим... Не така. Пак е малка. Ще удължа така. Та. О, защо го сложих отдолу това? Така. Така. И тук едно и тук. Под водата се взима по-бавно всичко. Окей. Колко да направим? Сега, като наредя е това и ще проброим колко е станало. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 на 1, 2, 3, 4, 5. 5 на 5 ще го направим. Готово. Сега трябва да направя така малко. Да се кача нагоре. Колко? Оп. 3, 4. Много. Съм се качил. 1, 2, 3. Да го щупя и ще кача с още. Е така. Значи това, което мисля да направя, ще стане май. Голяма игра ще падне. Не, всъщност не падна голяма игра. Така. Точно. Сега не се убия, ще скоча в водата. О, огладнявам. Еми. Опа. Това не го обмислих. О, фомага е. Добре. Значи е тук. Долу. Това го чупим. И това тук. А тук така. Не знам. О, там има коне, прасета и овце. Какво е това? Да го махнем. Така. Не, кой знае какво. Къщата, ама. Се надявам да ви харесва. Как става? О, мага. Сега прилича на някаква пълната тъпотия. Лайно, все едно. Така, основата.